Хора, аз съм Васко, днес ще играем на една много тъпа игра. Е името. Започваме. Аре, виж това. Много съм добър на тази игра, само да ви кажа. Оп! О, за малко. Ще изиграем около 3 такива игри. Не! Стига, бе. Първи. Видяхте ли? Много съм добър. Играта е онлайн. И не е зле като за онлайн игра. Старт. Значи. Аре. Ще видите ви. Това е ново чукче, бе. Ко прави? Вой! Вой, това е ново. Аре, давай, аре. Ух, мамо. Давай, минавай, ма. Не! Майко. Сега гледайте коста. О, не. Въй не я оцелих. Бързо. Yes. Не. Чакайте, сега нарочно ще направя така. И... Добре, сега нарочно ще умра. Не, защо? Тъпо е. Не! Въй, какво направих? Въй, какво направих? Въй, какво направих? Какво направите? Хоп. Ще играя срещу 55 левел. Мамо мила. Сега ще е трудно. Аха.
Ах ви. Ах ви. Не, това го мразя. О. Давай, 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 минай. Браво. О, да. О, да. А! Ох! Войне! Yes. Това много обичам това ниво. Аз убих някакъв. С една бомба, дето я пуснах преди малко. Yes! Добре, това беше от тази игра. Сега ще видите друга. И така, хора, ще направим нов футдрафт, че FIFA 16, обаче това не е FIFA 16, това е нещо като FIFA 16. От тук взимаме Иниеста, Бензема, Тело някакъв си, Фабрегас и Хмата. То е въшло. То Курзава. Дан. Годин. Малю някакъв. И на вратата ще бъде Касиас. Тук ще бъде... Ще взема Нойер. Няма да го видим. Добре, за сега ще е Касиас. Пике. Централен бек. Слагаме го. Чакайте. Така, Гонзалес. Обаче слагаме Годин. Тук никой. Модрич. Къма. Ох, аз пък имам по-добър. Нещо да взимаме Модрич. 85. Чемистри. 85. Чемистри ли? Не знам. Ще сложа Модрич. Не. Не мога да избера хора. Ако вземам Меси, тук Меси само с Бензема малко ще такова. Ще си партнира и с Фабрегас мисля, че малко. А пък ако взема Кристиано Роналдо, той ще е добре с Бензема. И това е. Смятам Роналдо да взема. То пък е страйкър. Аз не го видях, това че е страйкър. О, господи. Бензема. Ще сложа Роналдо, понеже той е по-добър. Златан Ибрахимович. Той ще го взема, защото той е по-добре, сигурно. Да, 84. 85. Няма да слагам. Силва. Ще сложа Силва. Обаче Годин е по-добре. Май. 85. 88. Не, Силва го слагам. Гриезман. Той е страйкър, не ми трябва. Годзе. Кама. Буфон, вратаря. Я да го... Слабак. Нойер да го видим. Слабак. Добре, това не е добре. Да видим менеджера. Това на Модрич. Това нищо. Нищо. Грозава. Май на Модрич само.
Дай ви име. Най-добър Кристиано Роналдо, на второ Иниеста, на трето Силва. И сега, срещу някакви олимпийци. Не. Срещу Ливърпул играем, бе. И те набиха. Добре. Париж загубих от Ювентус с 4-1. Какво взимаме? От Ливърпул някакъв. Така да е. От много взимаме. И това беше от мен. Надявам се тази игра да ви хареса. Може да направим още една-две игри на тая. И това е. Чао!